Здравейте хора, аз съм Марио БГ и с мене един приятел, айде! Анонимен се казва. И така днес ще играем Слакс, ще играем Jailbreak сервер и нека започваме. То клип ще бъде на части. По 10 минути? По 10 минути, защото аз си нямам платения бандика. И така, тук има България търси талант и ще ги изчакаме само да свършат и започваме. Новака номинира Джейл Пирамид. Не знам ко става, но то с ко танцува, ко прави то са? Не знам. Бие с невидими духове. Ко прави? Той нищо не прави. Удря стената. Не знам какво прави, но е много зле. Мърля. А съдиите вероятно толкова ще се ядосат, че... Айде, журито 3 хикса умира. Виждаш ли бе 3 хикса? Не е ли 2? То го изключи сега. Ето 30. О, беше и тъй. Това не е интересно. Айде, колко време ще ги чакаме тези нубове? Вече минаха 30 секунди и мина всичко. А сега този не... Еми хора, аз ще паузирам клипа, докато почнеме. И най-сетне хора, вече се завърнахме от много чакане. Най-сетне... Признавам, че там много чакане. Къде си мой човек? Ами аз съм... Я сега ела на стълбичките там отляво. Ела в едно ъгълче да те покажа. Там бе, виждам един жълт. Чакай, това ли си ти? Това си ти, айде. Да, дръпни се назад да ти покажа. Гледай сега. Гледай сега. Чух за теб. Фрески ли е на задна страна събрани? Бързо! Аз ще бягам. Идвай тука. Идвай! Хайде бе. Защо умря? Не знам, някой просто не. Добре, поне ме гледай. Не, аз ще гледам. Човек един взел лъжета. Има ли един свободен? Виждам го от радара. Един свободен. Казва се Пиле да Грил. След мен е Лаук. Той е на мястото с лъжета. Спиди. Сериозно. Само спиди. Пак ще играме таланти. Бе, само таланта. Интересно е, аз не съм играл талант. Да. Стана още един, ако го килнат. Убедихме. Не мога вече да участвам, защото малко ми писне да чакам. Добре, айде да отидем отново на стълбите. Ела там да ти покажа данс. Добре, какво да натисна? Не натискай нищо, гледай ме само. Ако го правиш направо... Задържи, натисни Ж. Вече си цъта. Напиши наклонена черта Симон. Малко. Наклонена черта Симон. Може ли да ми дадеш една М-ка? М-ка ли? Добре. Аз съм тук до един лилав. Аз съм до един лилав отдясно. Ще малко да ти дам М-ка. Ето, отивам при теб. До един лилав отдясно. Аз не знам къде си. Зачай ще ти ето те. Само не ме килбай. Ти къде си? Аз качам. Ето аз съм това, аз съм ето. Не, при това вземи си я, при това отиде. Вземи си я, че ми я дадеш по-късно. Какво стана бе? Аз се казвам Пасан, знаеш как се казвам? Аз нещо... Player 2. Player 2. Как ги Напиши наклонена черта Симон. Добре. Бързо. Наклонена черта Симон. Готово. И сега какво? Ти не си. Наклонена черта Симон трябваше по-рано.
Ей, що не мога да вляза в Я тавана? бързо, отваряй на всички, ела тука. Отвори ми, дай емка. Емка ли? Добре, чакай само да Няма отида по... значение да е оръжие. И аз ако бях така, и аз исках да ти дам, ама не ми дава цвета. Ще и да ти взема... О, ау! Нещо стана! Земетресение. Как земетресение? Има ли земетресение тук? Къде са твоите хора? На Таланта ли? Не, ела в килията. Ела в килията сме. Аз не мога да ви намеря. Къде е килията и така? Не убих, аз ще... О, сега... Сиден, сега да ще са плея 2. Да. Айде, как се смени името така? Има камък, ножица, хартия. Аз съвсем не си. Нямаш право да ми причиняваш това. И аз сега, знаеш какво ще направиш, за да си на първо место? Всичките ги скили сега. И като си на първо место, после и ще ти дадат жетпакове. И можеш да си бърз. Бързо кили ги всичките със семката. Трррр, много искам. Не знам къде са. Всичките сме в килията. Аз не знам къде забавих къде е килията. Къде си? Отиди при оръжията. Ето, там където винаги сте. Ето ви. Ти как изглеждаш? Ама аз умрях. Добре, аз те... Давай, тепай ги, браво! Първото место. Като такова ще ти изключа тока. Ти си дефинитивно симпл. Какво да натисна? Айде бе! Кона, виж, че си на първо место, нали? На кое си? 4 кил и 3 умирания, супер си! Вече не съм полицай. Да, но имаш 4 кила. Имаш колко джетпак отдолу? Аз съм на трето място, на предпоследно. Добре, какво да правя? Аз скачам. Аз ще бягам. Да си вървим. Но ние сега дойдохме. Върви обам си. До вечера ще мина да те взема и ще дойдем пак. Ела сега! Ела, знам къде има хеликоптери. Аз знам къде са. Аз знам. Аз ти имам на хеликоптерите, искам хеликоптер. Аз ядам до хеликоптерите, само че не знам как да скача там. Изчакай ме на хеликоптера. Аз ще те возя. Аре, аз съм в един хеликоптер, идвай. Чай малко. Стой. Ето, аз съм долу. Ето ме. Стой, влез. Тук съм долу. Влез долу, бе. Видяхте зелени. Летиш с хеликоптер. Не лети още. Качи се горе, качи се. Добре, ще първо да се кача. Добре. Ето вече съм до хеликоптерите. Къде? Ето вече... Аз ще карам. Добре. Качи се отзад. Е тука. Имаш, може. Ето, хайде. И тръгваме. Няма, че някой да не те отлели. Уоу. Не знаех, че можем да караме хеликоптери. 2 на май... Искаш ли да си ходим от сервера? Не, аз не искам. И аз не искам, вече не искам. На мен ми се седи тук, виж колко е яко. Нещо се блъснахме в нещо. Къде са полицайите, бе? Остана само един. Не, останаха само двама. Къде си? Къде си ти? Аз умрях, нещо бъгна хеликоптера. Аз го карам. Сега ти ще си караш, аз няма да карам. Защо съм толкова бърз? Вече не. Влез в моето тяло. Гледам ти тялото. Виж, има един тук. Всички какво ще прави, баба? Отивай, взимай оръжие, бързо! Взимай оръжие! Стреляй! Някой не иска да задепне, аз искам да падна долу. Ето. Не, трябва да бягам. Ади бай. Някой да твои връчите. Къде си? Ела, тук има нещо, радио ли е това? Ела в едно ъгълче. Аз съм до едно радио. Като мама. Не си на радио. Ела пак на стълбетите там. Аз съм ще отивам на стълбата. Ето те, видяхте Розов. Идвам при теб. Ето на стълбата съм. Ти си жълт, стой сега. Виж какво правя. Трябва да отивам при тях. Бързо. Трябва да стоим на едно място.
и гледай какво да правят